и свободен университет в Берлин. Под моето ръководство ще изпълним за вас 6 произведения. Ще започнем с Брамс, два номера. Това е заглавието Nachtwache номер 2 или Нощ на стража, и също така Verlorene Jugend или Изгубена младост. Желая ви приятно слушане. Красива на български. След това два сонета от Matthew Harris. Take all take those lips away, или вземи тези устни далеч от мен. И tell me where is fancy bread, или къде се отглеждат истинските добродетели.